Президентът Румен Радев връчи мандат за съставяне на правителство на Продължаваме промяната в първия работен ден след празниците. На срещата с него отидоха тези, които преди месец той нарече шарлатани и аматьори. От Продължаваме промяната казаха, че ще внесат за гласуване в парламента декларация с приоритети и от подкрепата за нея ще зависи дали ще предложат кабинет. В сряда декларацията въобще не влезе в дневния ред на парламента. Последната информация е, че е предвидена за гласуване в петък. Какво следва от тук нататък? В студиото е Иван Христанов, депутат от Продължаваме промяната. Здравейте! Добър вечер! След връчването на мандата, това, което се видя от разговорите ви с останалите партии, е, че на практика Продължаваме промяната може да разчита единствено на демократична България. От тук нататък следващите дни, въобще това продължаване на някакви разговори, защо е? Всъщност, ако се върнете на пресконференцията т.е. не беше пресконференция, обсъждането от вчера, там получихме един доста мек, бих казал неопределен отговор от Българския възход. Те казаха, че имат някои принципни теми, които биха искали да бъдат допълнени, и ние потвърдихме, че сме готови да преразгледаме отново, както с тях, така и с другите политически сили, включително с ГЕРБ или ДПС, обхвата на декларацията, защото крайната цел е да създадем документ, на база на който може да се управлява. Не е казано, че ние трябва да го изпълним, но ако ние нямаме яснота къде са приоритетите за България и как тези приоритети могат да бъдат постигнати, намираме за безпредметно да се обсъжда кабинет. Беше изненадваща реакцията на БСП. Първо с това, че те дори не пожелаха да бъдат представени от госпожа Нинова. И второто от това, че за тях, въпреки преформулирането на темата Украйна, така че да бъде по-приемлива, те напълно отказаха, докато има думата Украйна в тази декларация или този програмен документ, да участват в него, което за нас е наистина удивително, защото цяла Европа се опитва да помогне на нападнатата страна в този конфликт. Тук не говорим за русофили или за русофоби. Говорим за това, че има нападната страна и в знак на солидарност трябва да опитаме да й помогнем в рамките на възможностите на България по един или друг начин. И това се оказа много голям препъни камък до такава степен, че те казват: не ни интересува България, докато вие настоявате, че трябва все пак да проявяваме и солидарност, което е нормално. Целият Европейски съюз, цялото НАТО са ангажирани в този процес. Буквално България е единствената държава, която изпада от него и е причина за до голяма степен национален срам. Вие казвате, има колеблива позиция на Български възход и възможност за разговори с нея, но дори с техните гласове Демократична България и вашите все така не стига. И ГЕРБ и БСП вече категорично говорят за така концентрация върху третия мандат. И това, че трябва да се върви към трети мандат. Ако се отиде към трети мандат в Демократична България, както настоява или поне коментира лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, вие бихте ли ги подкрепили? Дали бихме подкрепили Демократична България? Да, ако получат мандат за правителство, да подкрепите правителство, предложено от тях. Най-вероятно те ще приемат същия подход, защото това, което ние правим в последните седмици и дни, особено интензивно, е процес, който движим заедно с Демократична България, и целта беше да привлечем по-голяма подкрепа. 4 партии все пак седнаха и работиха по този документ. Така че не виждаме причина да не го подкрепим, освен ако не се стигне до някакви извратени коалиции от типа на Демократична България в коалиционно управление с ГЕРБ, но познавайки характера на Демократична България и думите, които са заявявали до момента,
Аз лично съм склонен да изразя големи резерви, че те биха тръгнали изобщо в тази посока. Тук обаче трябва да акцентираме и ролята на президента, защото бих стигнал толкова далече да я заявя, че той нанесе още един удар върху парламентаризма и демокрацията. Защо? Защото той даде 2 месеца на ГЕРБ да умуват, да мъдруват. За тези 2 месеца те произведоха един изборен кодекс, който всички знаем, че практически лишава изборите от тяхната надежност и прозрачност. И в същото време не предложиха нищо за България, докато най-накрая създадоха един сбирток, наречен правителство, много сходен на онези кабинети, ще я върна към 1997 година, експертни кабинети. Аз ги помня много добре. Годините на глад, на тотално унищожаване на българската държавност и те предложиха нещо подобно. След което президентът, да се върнем на него, той заяви, че ще ни даде и на нас подобен прозорец от време, в който да можем да предложим мерки, да можем да постигнем някакво разбиране с останалите партии в парламента, да намалим тази фрагментираност на политическото пространство. После се каза 9, после се каза 6 и накрая, буквално първия ден след Нова година, за пореден път ние бяхме лишени от време да работим. И тук има само 2 сценария. Те или вече са се разбрали и господин Радев е взел активна роля в това разбиране да се върви към някакъв формат. Много активно се говори за 3-я мандат и от ГЕРБ, и от БСП. Може би с мандата на Български възход. Или да се върви към предсрочни избори. Но това бързане ни говори, дава ни само негативни очаквания и за нас продължава да бъде изненадваща негативната роля на президента Радев в политическите процеси в България. Вместо той да бъде гарант за някаква стабилност, за усещане, че парламентаризма се уважава, ние продължаваме да виждаме поредния президентски юмрук върху демократичните процеси. И ако се стигне до вариант Български възход, каква ще е вашата позиция? Би трябвало да изчакаме. Това носи много голяма доза несигурност и неизвестност. Прибързването е негативен сигнал. Категорично негативен сигнал. Но ако той се развие в бъдещето и покаже, че всъщност Български възход е просто поредното смокиново листо, което да прикрие кабинет тип това, което беше предложено от ГЕРБ, тип Беров, тогава ние нямаме избор. Ние не можем да правим компромис с интересите на България, на българите и с ценностите, които отстояваме. Добре, каква е далечната цел на това нещо? Ето, поръчката е изпълнена, приете са промените в изборния кодекс, с които на практика ни връщат в ситуация, в която възможностите за манипулиране на резултатите са значително по-големи. Отива се към избори, получава се още по-фрагментиран парламент, който отново не може да произведе нищо. Далечната цел на цялото това нещо каква е? Ако трябва да погледнем политическите участници, имаме няколко страни, които, за съжаление, работят в обща посока. И тя е? Първата е, първо да кажем, защото те имат различни задачи. ГЕРБ искат просто да оцелеят. С силния негативен вод по отношение на Шенген. Европейските политици изпратиха изключително силно послание. И то е: ние не искаме повече България управлявана от Борисов и ГЕРБ. Това е с едно изречение превода на всичко, което се разрази в онзи момент. Ако досега само Нидерландия беше гласът на Европа, който казваше, че ние трябва да работим за върховенство на закона и за сигурност на границата, сега цели 3 държави го заявиха. Това беше безпрецедентен удар и каквото и да се опитват да маскират,
Това беше посланието. Борисов повече е неприемлив за европейското семейство. Така. От другата страна има и президента, който очевидно се опитва да тласне България към президентска република. Ослади му се властта, ослади му се да говори за моята кохорта, ослади му се да говори за това, че неговите министри няма да дават оставки, дори когато имаме очевидни тежки асиметрии в тяхното поведение. Между другото, сподели се преди мен някой колега беше за тази сделка за газа с Турция. От една страна ние молим служебното правителство да внесе бюджет, защото земеделците, например, спешно имаме нужда от 1 милиард лева държавна помощ и ако не се внесе бюджет, българските земеделци ще загинат. Толкова е просто. Добре, и понеже имаме 2 минути... А в същото време се прави и те ни казват, ама това не е в прерогативите на служебно правителство, след което отиват и правят 13 годишна сделка. Така че едните ни тласкат в дупка и в криза заради собственото си оцеляване, а другите, защото проектират някаква президентска република. И къде се пресичат двата интереса, защото очевидно и ГЕРБ и Радев работят в синхрон? Унищожаване на доверието в българския парламент. За ГЕРБ това носи слаба ниска избирателна активност и по-лесно купуване на избори. За Радев това носи възможност да тласне България към президентска република. И нека да си зададем едни такива процеси. Ако през март месец имаме социологическо проучване, което да потвърди или да отхвърли нагласите на България за президентска република и следващо такова в септември, това означава, че наистина има работа по този сценарий. Разбира се, аз казвам на база на подадена ми информация, извеждаме я публично, за да може заедно и вие като журналист и българското общество да стане съпричастно към процеса и да го наблюдава. Добре, много ви благодаря за този разговор. Ще следим какво се случва. В петък е гласуването на декларацията, да видим дали ще събере подкрепа.